Здравейте, моето име е Димитър Ангелов и съм от езикова гимназия Гео Милев. Аз съм Николай и съм ученик от математическата гимназия Павел Тонка. Свръхконсумацията е реален проблем. Домакинствата купуват продукти, които ги използват рядко. И това води до излишни отпадъци и ненужни разходи за хората. Като резултат, вещите се съхраняват на места, където само трупат прах. По този начин те практически стават неизползваеми. Ние сме компания Кръстопът и ние предлагаме споделяне на продукти в рамките на определен период. В България практиката за заимстване на вещи почти не присъства. Използва се главно при събития или строителство. Нашия проект е дигитална платформа, която позволява на хората да наемат и отдават вещи помежду си. Потребителите получават временен достъп до желани продукти, без цялостно да ги купуват. Представяме началната страница на нашия прототип. В горния ред се намира част от функционалността, която ще разгледаме по-късно. Да погледнем търсещото поле. В зависимост от избрания продукт, в случая мишка отляво, се изобразява резултата от търсенето, а при решително за поръчване на съответния продукт за временна употреба, отдясно е показано по какъв начин ще изглежда прозорчето. В вашия панел управлявате предложенията, които сте публикували. В вашия профил е разположена информация за наетите артикули от вас. Както имате възможност да настроите профила, който се показва на хората, с които сте свързали за определени услуги. И да се окажете местоположението, чрез което определяме най-близките кутийки на гъста мрежа BoxNow, чрез които може да се свържете за пренасяне на малки продукти. Тук може да се прегледат условията на ползването на кръстопът. Кръстопът прави споделянето лесно, сигурно и социално отговорно. Превръщаме на използваните предмети в ресурс за повече хора По-малко отпадъци, повече достъп и устойчиво потребление.